Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми колеги, вземам думата за обратна процедура. Първо, благодаря на всички колеги, които подкрепиха предложението министър-председателят утре да дойде в зала и да бъде изслушан. Наистина така трябва да работи българският парламент. Очаквах да бъде оттеглено предложението на колегите за министър Аврамова. Само да ви информирам, уважаеми колеги, госпожа Аврамова поне 3 или 4 пъти от тази трибуна е била на такова изслушване и за съжаление резултатът е никакъв. Правилно е да бъде министър-председателят. Не виждам основания да извикате цялата агенция Пътна инфраструктура, тъй като те нито могат да вземат отношение, нито им е мястото да вземат отношение тук в пленарна зала. Тяхната работа е да изпълняват политическите решения такива, каквито ги взема парламента и българското правителство. Разбирам, че се опитвате да вкарате в една точка и министър Аврамова, и министър-председателят. Първо, мисля, че това е обидно спрямо него, като министър-председател, който може съвсем достойно да дойде тук и да защити позицията и на правителството, и на управляващото мнозинство. И няма нужда госпожа Аврамова, която, пак казвам, 3 или 4 пъти е изслушвана по темата, всеки петък е на парламентарен контрол, всеки петък са и поставени въпроси относно състоянието на пътищата и, за съжаление, до ден днешен никой от нас не е намерил отговор. Така че моето предложение е да не подкрепите предложеното от господин Ненков за изслушване на госпожа Аврамова и на целият управителен съвет на АПИ. Просто процедурата това нещо не го позволява. Може да бъде изслушен единствено министър-председател, както приехме, или след това, ако вече приемете като точка втора, да бъде госпожа Аврамова, защото пък другото ще бъде наистина, мисля, не мога да намеря думата, госпожа Аврамова да говори преди премиера. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Свиленски. Има такава процедура.